Здравето е най-ценното нещо, което притежаваме. Без него всичко останало губи смисъл. Парите, мечтите, дори отношенията ни. Колкото и да не си даваме сметка всеки ден, то е в основата на щастието ни. А какво е в основата на здравето? Храната. Не таблетките. Не болниците. Не бързите решения, които търсим, когато вече сме болни. А онова, което слагаме в устата си всеки ден. Всеки избор, който правим на закуска, обяд и вечеря, е глас за здраве или за болест. Днес сме заобиколени от храна, но повечето от това, което ни предлагат, не ни храни, то ни уврежда. Рафинирани захари, преработени мазнини, изкуствени добавки – всичко това създава хронично възпаление в тялото. И оттам започват проблемите – високо кръвно, диабет, автоимунни заболявания, депресия. Истината е, че повечето болести на нашето време са болести на начина ни на живот и най-вече на начина ни на хранене. Но имаме избор. Можем да се върнем към истинската храна – зеленчуци, плодове, пълнозърнести храни, ядки, семена, качествен протеин. Всички те не просто ни засищат, те лекуват, подхранват, дават сила. Те помагат на тялото ни да се възстанови, да се защитава и да функционира така, както е създадено. Всяка клетка в тялото ни се изгражда от това, което ядем. Мозъкът ни, сърцето, кожата, имунната система – всичко зависи от хранителните вещества, които приемаме. Или не приемаме. Не е нужно да станем фанатици. Нужно е да бъдем осъзнати. Да четем етикетите, да избираме храна с колкото се може по-кратък състав, да готвим повече от дома, да мислим дългосрочно, защото всеки избор има значение. Не просто за днес, а за след 10, 20, 30 години. Помни, храната е нашето лекарство или нашата отрова. Зависи от нас. Замисли се какво ядеш. И ако това видео ти е било полезно, сподели го. Може би някой точно сега има нужда да го чуе.